Уважаеми зрители, все по-често казва, че в обществото ни мъжете са абдикирали, а жените са взели техните места. Според някои това е напълно нормално, а други го смятат за проблем. Има ли все още истински мъже и какви трябва да бъдат те, ще каже нашият гост днес. Той е председател на християнската организация Christian Men's Network, която се занимава с изграждането на мъже, за да постигнат пълния потенциал във всяка една област от животите си. Представяме ви Paul Уискоу. От кога се занимавате с това и можете ли да ни кажете повече за дейността си? Баща ми беше пастор, а аз пасторско дете. Някъде в средата на 70-те години на миналия век, той проповелва на група мъже и тогава разбра, че повечето от тях не знаеха кои са в Христос. А повечето пастори не знаеха как да ги обучават. И какво се случи в резултат на това? Баща ми се върна от конференцията, на която беше говорител и каза, Бог е сложил нещо в сърцето ми, да говоря на мъжете какво е да бъдат истински мъже. Ето какво още каза той. Истинският мъж трябва да бъде като Исус Христос. Затова мъжеството и христоподобието са синоними. Едно и също нещо. Така че да бъдеш истински мъж не започва отвън, а отвътре. Всъщност аз се занимавах с бизнес, помагах на баща си, но не работих това. Баща ми почина преди 13 години и няколко мъже дойдоха при мен и ми казаха, Пол, защо не се заемеш ти с тази работа? Но аз им отвърнах, че не знам. След време обаче с жена ми се молихме и решихме, добре, ще го направим. И преди около 6 години започнахме това на пълен работен ден. А в момента синът ни е пастор на църквата, в която бяхме ние. Всичко това е огромно приключение. До сега сме били в 104 държави и сега е ред на България. Тук сме за мъжете на България и съм много развълнуван. Защо темата за мъжа според вас е толкова важна за времето, в което живеем? Защото в света има проблеми, нали така? Има проблеми и в България. Няма нищо идеално. Но когато погледнеш в основата им, там има проблем свързан с мъжете. Ако наистина се вгледаш в сърцевината, ще забележиш, че става въпрос за мъже, които не правят правилното нещо, не казват каквото трябва, така че има проблем. Бащи не остават в семейството си, мъже не поступват правилно в правителството и можем да продължим да изреждаме. Затова, когато си замислиш какво е важно и какво остава във времето, е сърцето на мъжа. По тази причина въпросът е важен. Например, финансовата криза. Знаеш ли какво това, мъже, които искат нещо за себе си, без да ги интересува какво ще се случи с всички останали. И какво се случи? Системата се разруши. Така че това е въпрос, свързан с мъжете. И всяка жена, която гледа в момента би се съгласила с мен. Тъй като тази тема вълнува и всяка жена, ще ви задам въпросите на някои мои приятелки. Наистина ли? Първият въпрос е мой. В какво се крие истинското мъжество и какъв трябва да бъде истинският мъж? Тони, благодаря ти, добър въпрос. Нека поговорим много просто в две различни посоки. Идентичността е основната тема за всеки мъж и всяка жена. Идентичност. Кой съм аз, отговаря на въпроса «Защо съм тук?», а «Защо съм тук?», отговаря на въпроса «Кой съм аз?». И така, взимаме решение и на отговорите на тези въпроси. Това за мъжете е много важно. Повечето от тях определят себе си според това, което правят сърцете си. Занимавам се с коли или карам мотокар. И нещото, което се случва, е, че определят кои са според работата си вместо според това, което е в сърцата им. Така че, когато говорим за истински мъж, то е истински мъж на първо място в сърцето си. Библията казва, че каквото е в сърцето ни, такива и ставаме. Затова, когато приемем Исус Христос, получаваме нова идентичност. Тя променя начина по който взимаме решения и нещата, които правим в сърцете си. Защото поведението следва вярванията. Така че истинският мъж е като Христос. Братов като ми злати пита, какво причина мъжете да поемат своята отговорност и как да се справят с това? Добър въпрос. Защо мъжете не могат да поемат отговорност? Защото са като децата. Имаме много мъже, които не са пораснали, и момчета с бради. Не зрели са. Баща ми е написал следното в книгата си, Максимално мъжество. Истинският мъж и зрелият мъж е мъж, който поема отговорност. Така че мъж, който не е зрял или поведението му е детинско, не може да поеме отговорност. Вината винаги е в някой друг. Защо мъжете да правят това? Това е много добър въпрос. Един мъж го прави, защото не знае кой е. И когато приеме Исус Христос като Спасител, дава сърцето си на Бог, който променя цялата му перспектива, защото е тук, на земята. Тогава си казва, оу, трябва да порасна. И как мъжът може да промени това? На първо място трябва да предаде сърцето си на Христос. Нищо не се променя в сърцето, казва Библията, преди човек да приеме Христос. Тогава апостол Павел казва, че умът ще бъде обновен, защото имаш нужда да промениш начина по който мислиш. Не можеш да мислиш по стария начин, а в сърцето си да си нов. Това се случва чрез четене на Божието Слово, когато ходиш на църква, когато си с приятели. Всъщност, според мен, основен въпрос, който притесняваше и мен преди време, беше за кого ще се омъжи дъщерями, да която е най-голямото ми дете. И когато един младеж се появи в живота и тя ме попита, ще го научиш ли да бъде истински мъж? И аз го направих за две години, и след това той се ожене за дъщеря ми. Това е много важно. Така че, ако един мъж иска да е истински мъж, тогава трябва да приеме Исус Христос и да следва и върши правилните неща. Нана, как мъжът осъзнава, че е достатъчно зрял и вече е мъж, а не е момче? Какво трябва да се случи, за да озрее? Това е едно много добро наблюдение. Много е интересно как жените имат много по-добра представа относно мъжете, отколкото повечето от тях имат. Тя пита как един мъж озрява и поема отговорност. Но какво е зрелостта? Нека дадем определение за нея. Защото като определяш нещата, така и вземаш решение. Начинът по който определяш себе си влияе на начина по който взимаш решение за себе си. Много хора живеят живот по-малко, отколкото би трябвало, защото определят себе си твърде ниско. Те се позволили някой друг да им каже кои са. Учител, някой друг. А това е по-малко от нещото, което е Бог иска те да бъдат. Това е красотата при следването на Исус. Не живееш малък живот, изведнъж можеш да заживееш огромен живот. Дефиницията е променя. Затова определението за зрялост е много важно. Зрелостта означава да правиш правилното нещо, дори когато обстоятелствата и емоциите в този момент те кара да направиш нещо различно. Това е зрелостта. Да не се държиш повече детински. Има малка внучка и я заведох на басейн с църквата, за да си поиграя с малките деца. Тя е красиво, малко момиченце и тогава беше на 4-5 годинки. Тогава едно момченце подаде топката, тя му подаде обратно, поиграха си малко и изведнъж тя взе топката и се опита да избега с нея. Водата й беше до врата. Родителите не са й научили да постъпва така. Но това е вътре в нас, да бъдем егоисти. Затова мъжете трябва да озрят, за да не бъдат като децата. Даяна пита. Кога един мъж озрява за сериозна връзка и е готов да се посвети изцяло на една жена? На първо място зрелостта не идва с възрастта на мъжа. Идва според това какво има в сърцето му. Може да има момче на 16-17 години, което приема отговорността за живота си. Има и други мъже, които са на 37, които все още са незрели. Така че, когато една жена гледа един мъж, да погледнем през твоята перспектива, номер едно е какво има в сърцето му. Не дали има хубава работа, не дали свири добре на китара или колко добър да футболист е. Това, което е много важно, е какво има в сърцето му. Какъв е характерът му. Той, мъж на честа ли е? Говори ли с уважение на тази жена или я обижда с разни имена или се преструва пред останалите мъже, за да се вдигне самочувствието? Това означава, че сърцето му е слабо. Когато един мъж се опитва да покаже силата си отвън, това е защото отвътре е слаб. Та, да, кога един мъж е готов за да има зряла връзка? Когато е зрял. И не идва с възрастта. Идва с характера, честа, пощедността и е мъж, който иска да е постоянен. Мисля, че мъжът трябва да преследва жената, за която мечтае. И не просто в емоционален план. Също и като я уважава, обича, оценява и казва, че тя е най-специалният човек, който той някога е срещал и е готов да положи живота си за нея. И сега този мъж, това е този, за когото трябва да си омъжиш. Вили, какво очаква мъжът от една такава връзка и какво да очаква жената от него? На първо място трябва да може да се води сериозен разговор, за да може да споделите какво е в сърцата ви. Мисля, че трябва да ви е весело. Трябва да ви е много весело. Ако искаш да имаш сериозна връзка, трябва да бъдеш с някой, който докосва сърцето ти, кара ти да мечтаеш. Когато видя съпругата си, с която сме женени от 44 години, когато я видя и си казвам, вау, тя е невероятна. Нали знаеш какво имам предвид? Трябва да имаш това. Ако го нямаш и всичко е свързано с талант, много добре играе футбол, кара, хубава кола, няма да проработи през сериозна връзка. Но също така си мисля, тъй като живеем в такава култура, трябва да имаш сериозен характер. Трябва да си сериозен и да кажеш добре, няма да правим секс преди да се оженим. Смятам, че трябва да сте наистина честни и да дискутирате тези въпроси. Ако ще бъде сериозно, не може всичко да е само забавление. Трябва да е забавно, да е взривоопасно. Защото ако нещо не се съживява в теб, когато видиш този мъж, най-вероятно не е правилният мъж. Също мисля, че ако майката ти е наблизо и имаш добри приятели, те също имат добра перспектива. Със сигурност ще помогнат и е хубаво понякога да ги слушаме. Ради иска да чуе вашият коментар по два цитата от известна песен на Тейлор Суифт. Мога да накарам лошите момчета да станат добри за уикенд? Yeah. Разбира се. На първо място бих казал, че Тейлор Суифт е невероятна певица. Мисля, че музиката е страхотна, но философските възгледи са покварени. Защото казва и нещо подобно, като мога да направя лошите момчета добри за уикенд, е друг начин да кажеш мога да направя добро момче лошо за уикенд. И тук тя говори за силата на жената и до някъде има право. Но и означава да дам себе си на някого срещу някаква цена. Намирам това за укорително. Не бих искал да щиря ми да се чувства по този начин. Така че, ако се виждам с Тейлър, бих и е казал, ти си повече от това, ти си по-добър човек от това и няма нужда да живееш по този начин. Но наистина смятам, че е много талантлива и невероятна. И второто е, ще намеря това, което искаш и ще бъда такова момиче за месец. Колко дълго може да издържи подобна връзка? имало трудни взаимоотношения, а е много младо момиче. Но това, което си мисля, е свързано с връщането ни към библейските основи, което означава истинско взаимоотношение. А истинско взаимоотношение не се основава на секс, нито дори на харесвам те. То е нещо много по-дълбоко. Любовта не е емоция. Отнасяме се с нея като с такава, особено в английския език. Казваме, обичам те, но обичам и колата си. Не може да бъде едно и също, но за някои хора е. За тях тези неща са равни. Но нека поговорим какво наистина е любовта. Тя е желанието да облакодетелстваш някой друг, въпреки че ще ти струва нещо. Да бъда почтен и да запазя чистотата си, това ще ми коства нещо. Толкова много те обичам, че бих направил това. Виж, това вече е любов. Това е даване. Това означава да положи живота си за някой друг. Тогава няма значение дали си на 19 или 20, защото тогава наистина полага живота си за някой друг. Нина пита какво прави един мъж успешен и каква трябва да бъде тактиката на жената, за да го потиква към него. Това е много добър въпрос. Тук отново става въпрос за определение. Какво е успехът? Това трябва да определим. Исус казва, че светът има дефиниции, но и аз имам. Той казва, че няма да ни даде мир, както светът дава, което означава липса на война но казва, аз ще ви дам мир, което означава, че дори и във война аз съм с теб. Това е тотално различна дефиниция. Какво е успехът? Истинският успех е напълно да осъществиш причината, поради която си на тази земя. Защо си тук? За какво си бил създаден? Не мисля, че Бог не е създал като роботи. Бог няма прекрасен план за живота ти. Той има цел за него. Той има план за човечеството и твоята цел е вградена в теб вече. Това е нещо, което ти вече искаш да бъдеш. Нещо, към което лесно се насочваш, като например да станеш журналист. Ти се насочваш към него, той част от теб. Библията казва в книгата притчи възпитавай детето от рано в подходящия за него път което означава не в пътя, в който ти смяташ, че то трябва да върви, но към нещото, към което толкова ни лесно. Много бащи имат проблем, защото те се опитват да оформят децата си спрямо себе си, вместо спрямо това, което децата са предназначени да бъдат. Как да насърчаваш един мъж да бъде успешен? Кажи му, че е страхотен. Кажи му, че е велик. утвърждавай го. Ако си в сериозна връзка, която клони към брак, един ден кажи му, Преследвай това каквото и да става. Дори и да се провалиш, аз още ще бъда тук. Нашата връзка не се основава на това дали нещо ще се случи или не. Тя е нещо по-различно. Тя е сърце до сърце. Или можеш да му кажеш, че имаш идеи и да те изслуша. За мен като мъж, ако слушам жена си по-често, най-вероятно ще съм по-добър. Но тя е много мъдър човек. Жените имат този специален дар да са проницателни. Как да го подкрепеш? Кажи му, че ще бъдеш до него, независимо какво се случва. Ако трябва да се преместим в по-малък апартамент, ще се преместя. Искам да бъда с мечтата си, но можем да помислим и за това. Мисля, че това трябва да е взаимно, защото мъжът трябва да осъзнае, че за да бъдеш мъж, не означава да си мачо, а силата е отвътре. Колкото по-силен е един мъж, толкова повече може да бъде смирен, милостив, обичащ, мил и да слуша. Нали знаеш, че изкуството да водиш разговор не е в говоренето, а в слушането? Тони, проблем ли е, ако мъжът получава по-ниска заплата от жена си? Проблем е, когато е проблем за тях. Отново това се основава кой е мъжът и как определя идентичността си. Ако мъжът се основава изцяло на това какво прави сърцето си, че прави много пари, че има голяма кола или каквото и е да е там, тогава ще има проблем. Ако мъжът осъзнава, че аз съм този, който съм отвътре, чувствам се комфортно като мъж и тогава може да погледне към жена си и каже, тя е невероятна, виж какво може да направи. Имам приятели, чието жени правят пари и те са толкова горди с тях. Поглеждат ги и казват, те са невероятни. Защото се чувстват комфортно в собствената си кожа. Честно казано, много мъже не са. Защото са все още деца и всичко, което правят, се основава на играчките им. Имам по-големи играчки от теб. Виж колко хубави играчки има. Не е ли така? Така че всичко отново ни връща към сърцето и мъжа да даде сърцето си на Бог. Затова казвам на младите жени в църквата, особено нези, които харесват момче, което не вярва в Христос, да го обградят с други момчета, но да не се женят за него. Ти си мислиш, че можеш да го промениш, но запомни. Бракът за мъжете е краят на ловната експедиция, а за жените е началото на строителен проект. Проблемът е, че повечето мъже, като се женят, те си остават каквито са си. Веляна. <сък> как жените нараняват мъжете, без дори да подозират. Библията казва за мъжа да обича съпругата си, а съпругата да уважава мъжа. Не казва да го обича, а да го уважава. Мъжете имат три определени нужди, без значение от каква култура са. Успех, основаващ се на начина по който го възприемат, уважение и възпроизвеждане. Уважението от такова значение, че мъжете са си убивали взаимно, защото са се почувствали неуважени. Така че жената може да нарани мъжа, когато каже нещо, с поглед, чрез отдръпване със съобщение по телефона. Да, може да го нарани така. Когато един мъж ухажва една жена в взаимоотношение, е много уязвим и трябва да бъдем внимателни. Думите имат голяма сила. Казвам същото и на мъжете. Но си мисля, че в повечето случаи, когато жена обиди мъж, тя го знае до голяма степен. Дени иска да знае кои са трите най-важни неща, които всеки баща трябва да научи децата си. В Божието Слово се говори на бащите как да бъдат бащи. Един благоприличен баща трябва да научи синовете си как да си изкарват хляба на работа. Младите дами трябва да получат приемане, утвърждаване, да ги научат, че са невероятни, уникални. Но най-доброто, което бащата може да направи за децата си, е да обича майка им. Номер едно. А другото е да се научи как да пригръща децата си. Бащинската пригръдка наистина променя нещата. Дори биологично е доказано, че ако едно момиче е прекръщено от баща си, това променя целите й, възприятията й, начина по който пораства. Това е невероятно. Силата на бащата. За това и най-големия проблем, с който се сблъскваме днес, Тони, е липсата на бащи. Не е ли интересно как Исус ни казва да се молим? Той казва, молете се така, Отче наш, не казва да се молим О, велики Яхова, не казва и велики Боже на Вселената. Не, казва молете се, статко наш, защото искаше да ни даде специфична картина за това, какъв е Бог за нас. Той е баща, който никога не си отива, баща, който винаги е там, баща, който ни обича безусловно. Когато сбъркаме, ни прощава, нали? Пази ни. Така че, когато говорим за бащи и всичко свързано с това, мисля, че бащите трябва да обичат майките на децата си. Това не значи, че е задължително бащата и майката да са заедно, но е най-добре, ако са. Има нещо за момичетата. Те имат нужда от сигурност и да се чувстват обичани безусловно. Момичетата трябва да научат от бащите си, че има последствия, че ако направят нещо лошо, има последствия. Бащата трябва да стъмдява семейството си с любов, приемане, ценност, интимност, сигурност и дисциплина. Шест неща. Последните два въпроса са зададени от момиче, което иска да бъде анонимно. Сексът вълнува мъжете. С какви проблеми се сблъсква съвременният мъж в тази област и как да ги преодолее? Женени или не? Да започнем с не-женените и цялата тема за сексуалността. Поради начина, по който културата ни е изградена, на поход и егоизъм, повечето млади мъже заради културата и телевизията си мислят, че ако нямат някаква сексуална активност, нещо не има наред. Затова църквата и мъжете трябва да обучават младите момчета да бъдат мъже с характера си, честност, почтенност, каквото означава да си женен за една жена. Това, което мисля за женените и по-специално за скоро женените се мъже, е, че трябва да научат как жените действат. Трябва да се научат как да почитат една жена. Смятам, че истинската сексуалност в брака не започва с спалнята, а в хола, в кухнята, по начина по който те говорят как Той я да как я е пази, как пази сърцето й. Като заключение, въпреки, че не е лесна задача, как един мъж може да се превърне в истински мъж? Питаш ме как се става истински мъж, а аз си мисля, че аз, който съм над 60 годишен, все още работя над това. Мисля, че това е проект, който е в действие постоянно. Смятам, че мъжете, които твърдят, че са пристигнали, никога няма да стигнат на това място. Винаги има нещо, над което да работиш. Как да станеш истински мъж? На първо място е Божието Слово. След това интимността с Бог, молитвата. Така тренирам младите мъже да бъдат истински мъже. Трябва да четат Божието Слово, да се молят, имат нужди от други брати, за да бъдат около други мъже, да участват в църквата. Как да станеш истински мъж? Започни да задвижваш живота си на базата на библейски принципи, да се основават на кораж, характер, честност, почтенност, издържливост, постоянство. Мисля, че светът търси истински мъже, които да се изправят и не задължително да бъдат политици, а мъже с ясни позиции. Да говорят истината, независимо какво им коства. Благодаря ви за участието! Благодаря ти, Тони, ти си възхитителна!